годините съм правила всякакви откачени предизвикателства. Редила съм само с палци или без палци, редила съм скъпи купчета, ефтини купчета, всякакви видове купчета. Редила съм едновременно две купчета във всяка една ръка и дори съм редила под вода. С други думи, обичам да се предизвикам с любимото ми хоби и да се състезавам с таймера, а както съм забелязала и на вас тези видеа много ви харесват. Помните ли обаче какво казвам на края на почти всяко едно предизвикателство? Както казах някой друг път, когато задобрея повече, може да пробваме същото предизвикателство с повече купчета. Някой друг път ще пробвам да направя реванш. Някой друг път, когато задобрея повече, ще пробваме същото предизвикателство и за по-малко време, за да видим дали ще успея. Ей, приятели, дойде времето да опитам отново. В днешното видео ще се опитам да пресъздам едно от моите по-стари предизвикателства, което направих преди 3, даже скоро ще станат преди 4 години, в което се опитах да наредя 9 купчета за под минута и 50 секунди. Предизвикателството, което си измислих, е да ги наредя под минута и 50 секунди. Това, което бях направила тогава, беше да взема 3 3 по 3-та, 3 2 по 2-та и 3 с кюба, които са именно трите вида купчета, които редя най-бързо, и бях сметнала горе-долу за колко време редя всяко купче и ако не го оглеждам колко време ще ми отнеме, и си бях поставила предизвикателството да ги наредя под минута и 50 секунди, като това предизвикателство на вас много ви хареса. И тогава, между другото, се справих и времето, което поставих, беше минута и 49 секунди, изпълних го буквално на косъм. Това беше точно на косъм, минута и 49 секунди. Но днес вече 3-4 години по-късно съм станала малко или много по-бърза, имам и по-хубави купчета и е време да пресъздадем това предизвикателство отново. Смятам обаче този път да пробвам два пъти. Първата ми цел ще бъде да наредя всички 9 купчета за под минута и 50 секунди, както беше в оригиналното видео, и след което ще видя какъв ми е резултата и ще си поставя по-амбициозна цел и ще го пробвам втори път. Така че гледайте до края, коментирайте как мислите, че ще се справя, и ми напишете искате ли да създам още от моите минали предизвикателства, а сега нека да започваме. Ето ги сега и 9-те купчета тук при мен. Имаме 3 3 по 3-та, 3 с кюба и 3 2 по 2-та. И естествено, понеже това е предизвикателство за бързина, съм си избрала по 3-те ми най-любими купчета от всеки вид. И ако се интересувате за някой от тях, имам ревю за всяко едно купче, така че ще ви оставя линкове долу в описанието. А сега предлагам направо да започваме. Ще използвам приложението Twisty Timer, за да разбъркам всяко едно купче, като ще разбъркам всяко едно по различен начин. Първо ще започна с 3 по 3-тата. Добре, готова съм. Всички 9 купчета са разбъркани по коренно различен начин. Сега ще огледам поне първото, с което възнамерявам да започна, защото едва ли ще запомня как е разбъркано всяко едно. Сега ще ги огледам и ще започна. Няма как да запомня всичко какво съм огледала, но поне ще огледам първото купче. И както казах, първото ми предизвикателство ще бъде да успея да приключа с всички тези 9 купчета за под минута и 50 секунди, както беше предизвикателството преди години. И после ще видим как ще справя и втория път. Нека само да ги дръпна леко настрани и ще започна с това. Може би да си ги подредя, после искам да продължа с 3 по 3-тата. Така, 3, 2, 1, старт! Айде! С 2 по 2 не съм тренирала отдавна. Ох, това оглеждане. И стоп, добре. Минута и 37 секунди. До някъде съм доволна, но съм малко разочарована, защото много се забавих на някои купчета, но дадох всичко от себе си и това бяха първите ми нареждания за деня. Като се има предвид, че в оригиналното предизвикателство съм ги наредила за минута и 49 секунди, което е буквално на косъм, сега съм много доволна от това време, но сега, когато се опитам за втори път, ще си поставя малко по-амбициозна цел, а именно под минута и половина. Нека да видим дали е възможно, рестартирам таймера и ги разбърквам наново. Добре, готова
съм. Отново всички купчета са разбъркани съвсем различно. Този път обаче ще трябва да си дам повече зор, ако искам да си подобря предишното време, защото, както ви казах, този път целта е под минута и половина. Мисля да започна първо с това купче, защото ми се струва по-лесно от другите две. И поне ако мога да наваксам, да наваксам с нещо по-лесно. Поне не знам колко ми е вярна стратегията, но така ще пробваме. И сега ще си ги подредя. Мисля, после да продължа с 3 по 3-тата, с кюбовете и накрая 2 по 2. Пишете бързо долу в коментарите, смятате ли, че ще успея да се справя. А сега направо ще започвам. 3, 2, 1, старт! Синьо. Айде. Една секунди гледах времето на края, просто да не се бях забавила на последните две по две купчета. Иначе в началото ми тръгна много добре с 3 по 3-тата. Само за една секунда го изпуснах. Да му се не види. Най-трудното нещо на това предизвикателство определено е липсата на време за оглеждане. Аз се постарах този път да огледам малко повече първия скюб, с който ще започне, второто 3 по 3, с което ще започна. И ми се получи добре, защото горе-долу бях запомнила какво съм огледала. И това ми помогна, но за останалите купчета не беше добре. Бих казала, че най-много ме провалиха 2 по 2-тата, защото не съм редила 2 по 2 отдавна и най-много се бавя при тях. И точно и мисля, че даже именно последното, понеже направих една малка грешка с първия цвят, когато го редих. И това според мен ме забави най-много и доведе до тази една секунда отгоре. Искам обаче в този момент да отправя предизвикателство и към вас, и ако вие имате по 3-3 по 3-та с кюба и 2 по 2-та, можете да пробвате същото предизвикателство и да ми напишете долу в коментарите вие за какви времена сте се справили, а пък ако нямате, можете просто да изнамерите 9 купчета и да пробвате нещо подобно и да ми напишете в коментарите какво е било и как сте успели да се справите. В първото предизвикателство успях за една секунда време, а тук се провалих за една секунда, но все пак съм доволна, тъй като, приятели, това са почти 20 секунди разлика. Така че това определено означава, че се подобрява малко по малко. Ако искате да пресъздавам още от моите минали предизвикателства, не забравяйте да оставите по един палец нагоре на това видео и да се абонирате за канала ми. А иначе, приятели, надявам се днешния клип да ви е харесал. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.